Окей, почнах пак. Здравейте, приятели, аз съм Дадет. Fuck you, И ето Евротрък ли, както там се казва. Някакъв джоб текнах тук и бегат пътя. И карам до редлайна. Червено не, ми хубаво, пак ще много. Не, ще спра. Това бък ли е ли? То сега ако ма блъсне... О, добре, не ма блъсне. Бага! Айде спири. А те. Е, това е моят трък. О, дай, газ! Редлайн! Дай, газ! Аре. Нямат малко повече обороти. Трябва обороти. Окей, ФПС-то е 30, което... Вау! Не всичко си е в ФПС-то. Бегат пътя! Завивай! Леко газ! Окей, тук да намаля, че ще трябва да завивам. Окей, успях. Мисля, че съм включил лимит. Мисля, че не съм забравил да включа лимита на скоростта. Тъпото е, че не ще я дига повече от 60, а 65, 80. Бро, газ! Не. Ама като мина завоя, защото... Да. Ето, дигнати ви се. Лол, да. Ти може още. Окей, сега да го направя. Тука, след и геймплей някъде, да. Сега ще го видим къде е. Truck Speed Limiter, ето го. Аре, on. Що? К. Готово. Окей. И драйв. Езди се. 100. Ще успея ли? Ще успея ли 100? Дауншифтнах. О, 100. Holy shit! А то забавно бе. Ще скефи, ако някой ден тази игра пуснат мултиплеер. Колкото и не... Да го направя. Смисъл да дязвам, да се караш и ти за кеф. Аз съм на 12 скорости ли? Какво беше това? Карам с 110 камиона, издава странен звук. Тук ще... Окей. Намале! Ой, тук е някакъв с голф. Аз тук изпреварвам като голфа. Имаме един голф с 200 сигурно. Блъсна ме, човек, какво да направя? Не съм искал. То сме блъсна. Пак почна да издава звуци. Май като гумата стъпи на тази лентица, бялата издава звук. Толкова след... Лоо. Малко нерви. Вау, 120. Опа. Шит. 130.
Ама все пак е воловоде. Сега ще хубаво да пусна гъста малко. Леко спирачки, да не се обърна. Добре. А сега пак леко спирачки. А те? Чуй се то дрифти. Завива стабилно. Това е интересно, че завива стабилно. О, спид ли ми? Фак! Спри! Ай! Отде! Камиона ми се бъгна. Окей. Богдане! А, добре, вика спадам ти е бъгнал Razer Surround-а. Как? Един вид, че нищо не знаеш. Един вид, че нищо не знаеш. Добре, да хора, да знаете малко ще си чит на пари. Нищо друго. Не с Богдан. Просто една игра, ако ние читнем, няма смени. Нали те? Ако не читнем Юро тръка няма да смени. Да. Или поне не потърсим чит. Ехе, тос как ме блъсна. Да. Еми аз караме тези ляво, дясно, ляво, дясно. 100. Почти. Преди малко бяха 130. И не е интересно, че е много... То е някакво волово тук. Стига издава звуци. Те и по принцип да ти кажа, аз съм чул някакви такива. Фак. О, добре, към за да не съм изтървал отсечката. Окей, тук има малко завой. По-хубаво да не карам с 120. А те са 100. Айде, 130! Газ! Аз на 12-та не шифтвам по принцип. Окей, тук трябва да завивам, ще намаля. Окей. Говоря. Нищо на витото си говоря, бе. О, почти стигнах. Ще успея ли? Аз съм машина. Още малко. Спри! Спри! Добре, има спирачки. Дай! Има. Не съм го направил ще. Леко газ. А, то червена, ще спра. Как става ми гадже? Да. Кой е трота? Не, пробвах. Ох, ремаркет. Да. Ой! О, матрицата! Майко, как ме надзос.
Ау. Без да искам. Окей. Сега ми кажа, че трябва да бъде маркето, за да паркирваме и направо ще се гръмна. Да. Ми да. Окей. О, 69 experience. Найс. Теле. 3 имейла. Чуя са това, дали да го таковам ли или да направя още един такос. Джоб. Богдане. Кой ще кажеш? Да го прекратявам този епизод или да направя още един джоб? Окей, ще Quick job, че намеря нещо по-малко. Те са... Окей, това ми харесва, това ще оттейкна. Ай хора, сега набързо още едно. Джобче. И вейкъл ще караме. Я. Прекъсвача радва. Той е закачено, окей. Само да намеря изхода, защото преди малко. Окей. Значи изхода е на там. Окей, полека само. Окей. Аре, брат, ще караш ли? Аде. Не! Не се обръщай! О, добре. Не се го обърнах, което е добре. Окей, сега също ще покараме. Бе, че мога да гледам. Окей, Discovered, окей. Това е век, обаче е бавно. Окей. Сега ще се опитам максимално бързо да карам, да мога да стигнем по-бързо. Да приключи епизода. Окей, той ще дигне ли 70 днеска? Ще има пауър. Давай. Добре, няма никой. Окей. Тук е някой BMW почи мина. You have new email. Аре, газа. Това наистина е малко. И векото ни вари, човек. Богдане. И векото ни вари. Опа!
Ма аз май не го взех. Много малко. Не, те принцип 400 са нормалните. Те, че... Да, аз съм един приятел, те баща му кара. Трябва да го питам колко е макс. Не, аз си говоря по принцип като коне. Окей. Окей. Почти свърших. О, дигна 100 е! Се накарам GTA, човек, ама. Те само да ги изпреваря. Не ще обаче повече от 100. Ух ти хуе. Окей. Това беше малко рисковано, което направи току-що. Но въобще че стана. Мали... Сори, ме бро. Yes. И сега отиде. Окей, взех го. Ще днес ако стигнем ще е добре. Колко даже shift ми дава. Ще трябва там да настъпя. Окей, най-скоро трябва да стигна вече. О, шит, разказвам вратна книжката. Ох. Къде бе? Големите шофьори. Аре да е по-бързо. Тук ще вече ще трябва да завивам. Окей. И стигнахме, май. Има време. Той знак не го видях, май беше за светофара, да.
доска, какво направи? Окей. Аре, брат, премахай се. Пети. Опа. Окей. И сега. Окей, добре, континю. И така. Котим. Окей. Ето това кефи. За по-дълги. Окей. И това беше от мен за сега. Аре, чао. Опа.